време, един дядо и една баба. Те живели на село. Един ден дядото решил да отиде да извади една голяма ряба. Отишъл дядото, дърпал рябата, но тя не се поклащала. Дядото извикал бабата. Дошла баба М.И.К.А. Хванала се за дядото, дядото за рябата и дърпали, но тя не се поклащала. Бабата извикала внучката. Дошла малката И.К.А. Хванала се за бабата. Бабата се хванала за дядото и тримата дърпали, опъвали, пъшкали. Рябата не се поклащала. Внучката викнала кучето. Дошло кучето. Изтичо. Хванал се за внучката. Четирмата опъвали, пъшкали, напъвали, но тя не се поклащала. Кучето извикал котката. Дошла котката, хванала се за кучето, петимата опъвали, пъскали, напъвали, но тя не се поклащала. Най-после котката извикала мишката. Дошла мишката, хванала се за котката и всички дружно опъвали, напъвали и рябата извадили. Занесли я вкъщи и там всички с нея се нахранили. 3 дни яли, пели и се веселили.